Много бързо се разбрахме. Не знам дали ви е известно, последните 6 месеца бях в Полша и след предложение на Локомотив почти веднага се стигна до осъществяването на трансфера. Кое е най-силно натежа при твоето решение и какви са очакванията ти? Ами, може би това, че съм работил с част от това тренерско ръководство и с много добре впечатление от работата ми с тях и това беше главната причина. По-реалистично да очакват привърженците на Локомотив този сезон? Ами, целите предполагам, че те първо ще бъдат поставени пред отбора. Евентуално това ще трябва да очакват и феновете. Надявам се да не ги разочароваме.